أذكر دايمو не аз съм лега иначе мале се едно на река на тази вода гледни гледни тази вода какво прави това не ги не снимайте с момичета моля са това е много много неопасно там се да аз съм Хепърджи Бокс и добре ще в първата новата поредица в канала в която ще видите това е първата поредица на Карловски влог както виждате вече ще направим поредица и днес ще видим малко на моста онова водопада, ще разходим малко на алеята и така днеска е слънчево, защото нямам търпение за това лятото време вече ще направим още влогове с карловските влогове и още такива празници, събития, мабития и така. Но преди започнем това видео, ако искате, проснете по един лайк и се абонирайте за YouTube канал с камбанка, напишете някой коментар за YouTube алгоритъма, в момента днеска ще, защото никаква вода вече нямаме и така. Така че, нека да продължаваме с клипа. Окей, момчета, в момента почти стигнахме на алеята. Сега да вземем тук от алеята. Абе, една ми пичешма, както виждате. И сега, нека малко да започваме да наливаме малко водата. След това малко ясли да малко да тренирам. Така че аз много време, много време не сме поле на алеята. Но алеята имаме едно клипче. Така че, добре. Anyways, така че, нека да преминаваме с клипа. Хора, както виждате, в момента вече стигнахме към алеята. Да много, много, много хора да не снимат, да не стане така беля. Може би се вижда яслите някъде. Много близки неща от тук. Така че... А, да бе! Първият карловски влог! Ето, бат Янко. Янко Лудия. Да, Янко Лудия. Може да посетите него инстаграм за най-добрите мускули. След малко ще видим да на яслите с него, ако искате. Чай, това къде ще го качваш? Еми, в Хайпърджи Бокс. Втори канал. Ай така, искам да ме качиш. Да. Там гемч прилича на моя. Еми, аз съм след бе, Samsung. И моя Samsung, но май не е така. Ето го. Ето го самата раница. Малко е тука. Нека малко да го тренираме. Ус! Първ път ще тренираме в това видео. И сега, нека да видим, дай сега видим какво ще правим. Ето тук ще тренираме и нека малко. Мале, как се размахва? Чай, чай да ми покажем малко. Глей, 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 глей! А така... Оп, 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 оп! Мачкай! Обаче, обаче много яка тази камера, верно. На телефона снимам, бе! Давай. Глей, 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 глей! Залеза! Да. Ти ходиш на фитнес? Ходна тук на тоя фитнес. Иначе ходи на фитнес. Всичко ми е наред. Кай да кажа. Всичко ли ще го качваш, ще изгаш ли нещо? Еми, то час ще видим, не знам. Хайпърджи влог ще я качем втори канал. Хайпърджи. Влогс! Следче, бе. Мали, аз ще направя една какова, кавам. В инстаграм? Да. Добре, веднага посетите неговия инстаграм. Значи, зная един ютубър, Георги Шишков и тук някакви фитнес джи, тук е направил един ютубър говоря. Айде, ще успеем на тези раници, така че... Айде, ще чуем и нека, нека продължаваме да ходим на водопада. Нямам търпение да ходим, нямам търпение! Хора, спомните ли се едно видео, както виждате, в момента вече на Проданов, на моя любим паметник на Проманов. Кво става, Проданов? Как сме? Окей, момчета, в момента държа раницата, защото на двете няма смисъл, защото мале какво мокро направи. Значи дебелата вода, но няма нищо. Айде, нека продължаваме, ще ходя на пада. Ако вече всички не знаете, това е Сочурама. Ето го, Сочурам. И тук е 200 метра. И ако искате, може да миете, тук може да паузнете как изглежда. Така, този Сочурам е много хубав. Има такова лен парк, Сочурам. Waterfall, set time. И сета, чакай, че говоря на английски, но да, ето го. Знаете от влога, знаете влогата от зимата, ето го водата. Стара река. Ето го. Много време сме ходили на водопада. Имахме един влог, в който ще видите как пързаляхме. Оня, нали го знаеш? Ето, аз бяхме от тези трите снимки, ето го. Не, две снимки ме затъмнел. И толкова много време, така че Хайпърджи влог, абонирай се, знаете какво става. Айде, нека да започнем. Окей, момчета, ето както виждате в момента вече
някъде в стълбата. Нека много тежко ще скоча. Ей сега. Ето го стълбите. Колко е красиво! Колко е красиво! Много изморител съм също. Хора, его водопада. Тук се раздава водата. Сигурно някой се измислил. Може би смалява водата. О, ето го, колко е дълбоко там. Както виждате, в момента вече имаме още раница. Раницата, както виждате, е пълна с две води. Две бутилки, както виждате. Едната е дебела вода на Велинград. Разлях си без искамото, когато тази капачка не може да си смала тази капачка. Направим толкова лайков. Чакайте. Имаме много важно за теб. Ще има празник на Ломвадулата, както виждате. И както вече сте разбрали от заглавието, вече имаме тук. Както виждате вече в фестивал култури, както виждате вече имаме тук събитието. Тук някаква картичка или някаква снимка, между другото. Искам да кажа, че едно нещо искам да кажа, че 24-25 юни на празник Ломвадулата и ще бъде на Ломвадулата алея. Да, Ломвадулата алея, което знаете от центъра. И така, и първото нещо, и още един 24-25 на международен фестивал. И така, и нарисове на намерение. Както виждате, имаме тук някакви часове. Така че ето го и самото нещо. И така, може да палнете и може да такова нещо. И се оставя тук Община Карлово, Крас Студио и Гинес Карлово. И други неща. И аз вече ще го влогна. И така, нямам търпение да направя такова нещо. И така, нека сега да започваме пак с влога. Окей, момчета, в момента пак сме с джапанки. Сега много внимателно. Много хора искам да кажа, че момчета, фенове, ако искате, много е тегав. Стълбата е много е тегав. Също така. Ами, е така става работата. Затова не снимайте с момичета. Молеца, това е много неважно. Много, затова не препоръчвате да снимате с момичета. Това е мега забранено. Честно ви казвам. Хай Парджи Бокс е така. А в Дронев, Дронев БГ е така, примерно. Дронев, ако гледаш това видео, просто не знае какво е Дронев БГ. Ами, Дронев БГ е приятелка и влога като мене. Сега нека продължаваме влога и до края на клипа, какво да стане. Окей, момчета, и в момента, както виждате, снимахме си едно цървичандо. И сега, нека малко да ям. Види как стане той нещо. О, чакай. Пър бензан, вземахме две лъжички. Бензан, трябва да служа. Това е най-яката природа, която аз съм видял сега. Сега ще су... Много вкусна царевица, между другото. Ами, както виждате, нека вече е край на клипа. Знаеш какво вече, докато се разлее царевицата на чашата? Защото птиците само ще ядат тези царевици и го връщат в бокука. И това е! Мале, всеки път някакви лайк кучета. Затова пазвате ето и кучета. И не знам как да кажа, но аз вече много бягам, защото... Ами така че... Окей, момчета, еми да хора, това е цял хора на Диан Скресиото. Ако е така, може да прасвам, понимай да сапоните с YouTube канал с камбанка. И напишете някой коментар за YouTube алгоритъма и ще направим следващия епизод на... Не, карлски влог, както видите, карлски влог, което ще е мега интересно. И така, аз бях Hyperge Vlogs и ако искате още ги някакви яки поредици, аз бях Hyperge Vlogs и съм във следващия видео. Чао и до най-сещи. Българската работа продължава. Карловски българ. Ай, чувам. Чакай, че да не зацепа камерата.